Майор от запаса Христо Мотафов. Старшина от запаса Андрей Бодикянов. Сега искам да дам думата на госпожа Мариана Пенчева, директор на СОУ Максим Горки. Уважаеми съграждани, скъпи приятели на мира! Тук са хората, които обичат мира, спокойствието и знаят как да го пазят. Честит празник, защото 68 години след паметната дата 9 май ние имаме гордостта и самочувствието да празнуваме победата, защото след тази дата до ден днешен само с локални конфликти Европа е спокойна, Европа е мирна и България живее в мир, без война, без изселвания, без концлагери, без насилие и терор. Честит празник! И повтаряйки се, ще кажа, че 68 години минаха от деня на победата, но този ден е и деня на безусловната капитулация на хитлеро-фашистска Германия след края на кървавата, безпощадна, жестока Втора световна война. Тя беше Втора световна война за планетата Земя, но тя беше една тежка, продължителна, мъчителна война, отечествена за тогава Съветския съюз, но и днешна Русия със същото уважение към жертвите си празнува този ден на победата. И малко хронология. Дълъг, мъчителен и славен път. 1 септември 1939 година. Германия нахлува в Полша. 9 април същата година, 40-та година, покорява Дания и Норвегия. Само месец по-късно, на 9 май 1940 година, 5 години преди безусловната си капитулация, точно 5 години по-рано, немския Бутуш стъпва в Холандия, Белгия и Люксембург. Безусловно капитулират. На 13 юли 1940 година Париж се дава без бой. Просто се предава на германците. Локална съпротива във Франция има, но Франция е под немския Бутуш. Самочувствието и непобедимостта на германската армия съответно води и до нейните съюзници. Вермахта се увеличава с съюзници в лицето на Япония и Италия, които на 27 септември 1940 година се обединяват и продължават нашествието, победното нашествие на хитлерофашизма върху картата на Европа. На 22 юни 1941 година вероломно нахлува армията на фашистска Германия на територията на Съветския съюз. Неочаквано нахлуване, защото само година по-рано има 2 последователни мирни договора за сътрудничество и за взаимно ненападение между Германия и Съветска Русия. Въпреки договорите, погазвайки ги, хитлеристка Германия преминава границите на Съветския съюз. Първите дни на жестоката война са изключително тежки за съветския народ. Той не е готов за война. И войната става отбранителна, но всъщност губеща за съветската армия. Твърде бързо германските войски нахлуват в сърцето на Русия. Само до есента, само за няколко месеца стигат до подстъпите на Москва. За руснаците няма избор. Зад гърба им е столицата. Или трябва да тръгнат на война, наистина на смърт, защото живот за тях няма, ако столицата падне, или трябва да капитулират безусловно. За руския дух това е непростимо, това е немислимо. Точно в тези тежки времена
е един от големите паради на Червения площад. Тогава, когато съветската армия отстъпва на Червения площад, 1941 година, на 7 ноември, има огромен, просто немислим за онази епоха парад на военната техника, на военната мощ и най-вече на руския дух. Точно в този момент всички дипломатически мисии са изнесени от Москва в тогавашния град Куйбишев, настояща Самара, побратим град на Стара Загора. Което значи, че и тези, които са запазили дипломатически отношения с Съветския съюз, дори и те се притесняват от предстоящата капитулация на Русия и падането на Москва. Това обаче не се случва. Както Наполеон е оттласнат от подстъпите на Москва, така и хитлерофашистите зимата на 1941 и 1942 година не могат да издържат на руската зима и не могат да противостоят на невероятния руски дух. Сразени са. И оттам започва бавния, но сигурен обрат на войната. Това са първите победи на руската армия и на руския дух. Съвсем нелеки победи. Знаете какво е състоянието на руския вече тил, който трябва да изнесе цялата промишленост, за да организира армията си, подкрепата на армията. В същото време обаче партизанските отряди в тила на окупираните територии, всъщност зад гърба на германската армия помагат собствените си армии, бойци на фронта. След тежката зима на 1941 и 1942 година следва друга решаваща битка, битката за Сталинград, която е от юли 1942 до февруари 1943 година. В същото това време тече блокадата на Сталинград. 879 дни. И аз ще си позволя да припомня на всички тук, защото съм убедена, че няма тук присъстващ човек, който да не е чел, който да не е слушал и който да не е плакал над дневника на Таня. Таня Савичина. Жени умерла 28 декабря в 12 часов 30 минут утра 1941 года. Бабушка умерла 25 января в 3 часа дня 1942 года. Лекар умер 17 марта в 5 часов утра 1942 года. Дядя Вася умер 13 апреля в 2 часа ночи 1942 года. Дядя Леша 11 мая в 40 дня 1942 года. Мама 13 мая в 7 часов 30 минут 1942 года. Севичева умерли. Умерли все. Осталась една Таня. Не трябва да има повече дневници на деца с такива текстове. Самите вие чухте и знаете, тя вече няма глаголни изречения. Тя вече не казва умрял, починал, отиде си. Тя само пише датата и часа. Затова и днес се събираме, за да кажем, ние помним, ние знаем. Никой не е забравен, нищо не е забравено. Защото докато има паметта, докато ги има тези хора тук на 9 май, няма да има такива дневници на нашите деца. И така, 9 май чухте. Подписан е договора за безусловната капитулация. Чисто хронологически, на 7 май е подписан договора в Франция, в Реймс. На 8 май вечерта късно е подписан в Берлин. На 9 май сутринта е подписан персонално с командващия съветската армия генерал Жуков, маршал Жуков, прощавайте. Войната свършва. Белезите от войната обаче и 68 години по-късно са факт. Защото жертвите в тази война са над 60 милиона, от които се твърди, че над 80% са цивилно население. В концлагерите, в унищожените градове и села, безпричинно, от злоба, от злост, от жестокост.
Ето за това е създадена и тази георгиевска лентичка, с която днес сме закичени и с която удостоихме, благодарение на нашите руски приятели, наши трима герои. Георгиевската лентичка носи началото си от 1769 година. Това е орден за храброст, учреден от Екатерина Велика за нейните войни. След това обаче, особено от 2005 година до ден днешен, тя е придобила приемственост и тя значи: помним, знаем, няма да се повтори. Уважаеми приятели на мира, нека да не допускаме да се повтарят жестокостите на войната. Поклон пред жертвите и вечна слава на героите! Голям празник, може би основен празник. Искам да ви пожелая здраве, щастие и дълъг живот, особено на нашите ветерани. И освен това искам да се обърна, след избора, който ще направите на 12 май, да обърнем внимание на този паметник. Знаете, че тук, на това място, са погребани 49 човека, руски граждани, войници, на които днеска се покланяме и казваме: благодаря, че защитихте мира. И за това, аз знам така, че в България винаги зачитат имената на герои, които на днешния празник честваме точно тях. Гвардии майор Куличев Исмаил Исмаилович, майор Денис Сергей, старший лейтенант Сомов Константин, младший лейтенант Калягин Леонид, гвардии старшина Картошник Михаил Иванович, гвардии старший сержант Кочерин Виктор Петрович, старший сержант Егоров Николай Александрович, старший сержант Люкшин Евгений Васильевич, сержант Кайтамазов Хаджу Джумар Александрович, сержант Кузнецов Николай Евсеевич, сержант Лобанов Владимир Николаевич, сержант Лукьянов Николай Алексеевич, сержант Прохоров Иван Иванович, Шептенко Фауст Матвеевич, внук которого в этом году посетил могилу своего деда, ефрейтор Бабушкин Александр Самуилович, ефрейтор Дубицка Вера Ивановна, гвардии рядовой Петенко Иван Анисимович, рядовые Ведутенко Василий Иванович, Гришин Евгений Степанович, Ермаковский Григорий Алексеевич, Журевелев Петр Васильевич, Жуков Николай Дмитриевич, Касаткин Алексей Трофимович, Каширский Николай Иванович, Кощенко Алексей Петрович, Колбаса Дмитрий Иосифович, Коренной Василий Константинович, Кучатов Ефим Григорьевич, Кушин Яков Михайлович, Кушпиренко Иван Федорович, Матвеев Михаил Никитович, Миронов Михаил Федорович, Никозиров Николай Филиппович, Сагайдак Филипп Николаевич, Сидельников Григорий Семенович, Сламов Александр, Теплюк Тимофей Иванович, Тихонов Григорий Андреевич, Фролов Степан Семенович, Федоров Степан Семенович, Чапкин Григорий Денисович, Чабан Прокопий Пантелеевич, Юшков Александр Архипович, вольнонаемная Бондарева Татьяна, капитан Щербинин Алексей Андреевич, капитан Пугаси Иван Алексеевич, лейтенант Масаков Михаил Федорович, рядовой Панченко Иван Иванович. Это герои, которые похоронены здесь. Я хочу обратиться к общественности Старой Загоры. Я думаю, эти герои заслуживают, чтобы на этом месте были установлены плочи с именами, которые похоронены здесь. И желаю тех, кто выберут 12 мая, чтобы помогли нам в этом. Большое спасибо. Честит праздник.
Уважаеми приятели, искам сега да ви помоля с минута мълчание да почетем паметта на загиналите в Втората световна война.